Айде, някой да мина! Леко! Леко само да не мога караш. Леко, изи, да не ми окаляте камерата. Ей, чет! Да водя лебедката! Чет! Искаш ли да вземе лебедката, чет? Ей! Извинявай, нали мога да снимаш с апарат? Снимай тук яко снимки. Не трябва да се пропуска. Ето тук, обърни обратно. Не, обратно, как се е нормално. Не, отгоре, не, копчета. Да го попа насам, бе. Да го пуснем, я. Ей! Дай с лебедката го дръпни. Знам как сме лебедка. Още правим целите така. Штрака яко снимки, няма проблем. Ей, чет! Направо с въжето да ни разкарваме това лебедка. Леко е, леко че ме отвърляш. Качни се, бе! Качни се, я, само... И така става. По-добре да не още не знам. Леко камерата. Леко. Въобще не се озори. Стар. Сега дръж стегната. Къде да го изключи? Не бе, штракай снимки колкото можеш, той има много памет. Штракай да видим коя ще е хубава после.